Здравейте! Аз съм доктор Емилия Баева, детски лекар от град Добрич. За мен е удоволствие отново да се изправя днес пред вас с поредната моя презентация. Искам да благодаря отново на създателите на сайта Дечко за възможността, която дават на всички вас, родителите, да следите по този начин актуални теми, да благодаря от свое име за предоставената ми възможност да бъда лектор на тази прекрасна инициатива. За тези от вас, които не ме познават, ще се представя накратко. Аз съм детски лекар и работя в детско отделение на областната болница в град Добрич. Темата, по която ще се опитам днес да споделя своите мисли и своя професионален опит, е противогрипни ваксини. Една тема, която е толкова позната на всички нас, така и тема, нееднозначна със своя отговор в научните публикации и най-вече сред лекарите и сред родителите. Ще анонсирам пред вас въпросите, за които ще се опитам да разсъждавам пред вас. Защо са нужни имунизациите въобще? За и против тяхното приложение? Какво представлява заболяването грип? Какви видове противогрипни ваксини се използват в световната практика? За кого е изключително важно да се имунизира, т.е. кои са показанията, кои са рисковите контингенти, рисковите групи, за които ние лекарите препоръчваме да бъде проведена имунизация, кои са, разбира се, страничните ефекти, осложненията или противопоказанията за поставяне на противогрипните ваксини и как се поставят и кога е най-уместно. Защо е нужно да се прилагат имунизациите? През дългата история на човечеството, основните начини за предпазване от заразни заболявания са били санитарните мерки и имунизацията. Това е довело до предотвратяване на редица заболявания, предотвратяване на инвалидизиране или смърт. Традиционно ваксините се свързват с периода на ранното детство и сякаш се пропуска факта, важния факт, че подрастващите и възрастните също трябва да поддържат един напрегнат имунитет към редица заболявания. Значението на имунизациите се определя от факта, че ваксините предпазват както ваксинираните лица срещу конкретната заразна болест, така и обществото като цяло. Какви са ползите за отделния индивид? На първо място – защита срещу клинична изява на заболяването. На второ място – подобряване качеството на живот. Една цел, към която през последните години са насочени усилията на медицинската общественост. На следващо место – предотвратяване на евентуален ненавременен смъртен изход от така наречените ваксинопредотвратими заболявания. Какви са ползите за обществото като цяло? На първо место – създаване и поддържане на колективен имунитет. Предотвратяване възникването на епидемични взривове, прекъсване разпространението на заболяванията в отделни страни или територии и не на последно място, понижаване разходите за общественото здравеопазване като цяло, като намалявайки разходите за лечение на заразните заболявания, спестените средства се насочват към основното направление в съвременната медицина. Това е профилактика и особена
особено превенция на други обществено значими заболявания. Опитът на човечеството е показал, че когато по-голяма част от хората в дадено общество са имунизирани срещу определено заразно заболяване, което се разпространява от човек на човек, естественото предотвратяване на заболяването е рязко. Естественото предаване на заболяването е рязко потиснато. Тоест, когато имаме изграден колективен имунитет, риска от заразяване на нови индивиди и от предаване на инфекцията е много по-малък. Това е основното значение на създаването на колективен имунитет и ползите на обществото като цяло. Като пример в тази насока мога да ви посоча, че едно от най-драматичните постижения на медицината в тази област е въвеждането на имунизацията против вариола, което става през 1979 година. До тогава ежегодно в световен мащаб са умирали около 5 милиона души годишно. Днес ние бихме могли да кажем, че това е едно заболяване, което е ликвидирано в световен мащаб. Подобни, но не толкова драматични успехи познаваме в борбата срещу дифтерия, тетанус, морбили, хепатит Б и други. Ще ви припомня само, че ваксинопрофилактиката води своето начало от великия френски микробиолог Луи Пастьор. През 19 век той доказва, че именно микроорганизмите са основната причина за възникване на инфекциите. И възможността за лабораторна манипулация, за въздействие върху болестотворния ефект на микроорганизмите и използването им за създаване на имунитет, практически е възможност, осъзната от Пастьор. Това поставя, отново повтарям, началото на ваксинопрофилактика. Като най-голямото научно постижение на Пастьор се приема създаването на противобясна ваксина. Въвеждането на високо ефективните съвременни ваксини доведе до рязко ограничаване на заболеваемостта и смъртността от дифтерия, тетанус, полиомиелит, коклюш или известна като магарешка кашлица, морбили, хепатит Б и други. Темата с ваксините е една от най-широко дискутираните теми в областта на здравеопазването, не само в България, но и в повечето развити страни. Макар ползите и рисковете от имунизациите да са отдавна оценени, все още общественото мнение е мнение на крайностите. От тотално отричане на ваксините до свръх идеализирането им. В единия случай хората имат силна вяра на медиите, на медицинските брошури и с готовност си поставят всичките видове ваксини, които се появяват на фармацевтичния пазар, без да оценяват здравния си статус, моментното си състояние или да се посъветват със своя лекуващ лекар. На другата крайност е пълното отричане на ваксините, до степен някои майки да отказват имунизациите на децата си съгласно задължителния имунизационен календар на Република България. Едно обаче е сигурно. За сезонните противогрипни ваксини не правят изключение от това правило. Тоест, на едната крайност е пълното отричане на необходимостта и ползата от тяхното поставяне, а на другата крайност е ежегодно поставяне от всички лица. В следващите няколко минути аз ще се опитам
да представя пред вас ползите, рисковете, методите на имунизация. Ще споделя частично своя опит, за да може всеки от вас в края на след края на моята презентация да постави пред мен вълнуващите го въпроси и се надявам, че с общи усилия ще може пред вас да се получи по-голяма яснота относно нуждата, необходимостта от имунизация на вашето дете и на вас самите. Какво представляват ваксините? За повечето от вас е известен факта, че това са биологични препарати, които са получени от живи или убити микроорганизми, причинители на заразни заболявания, както от техни продукти или от техни съставки. Тези биологични препарати, въведени в организма, предизвикват така наречената имунологично обусловена специфична защита, т.е. това, което в медицината ние наричаме имунитет. Това е защита срещу съответното заболяване, за което е поставена ваксината. И много важно да отбележим, без да се уврежда самия организъм. Приложението на ваксината води до ефект, който е подобен на този при естествената инфекция, но без или с минимални рискове за вакциниране. Тоест, изгражда се същия тип защита, каквато бихме получили, ако преболедуваме от съответното заразно заболяване. Но риска за нас, вакцинираните, е минимален и практически в повечето случаи нулев. В резултат на това, след като вече имаме изградена защита или имунитет, при среща с инфекциозния агент, вакцинираният реагира с бърз и интензивен отговор, който води до предпазване от заболяване. Ваксините можем да разделим на две основни групи. Едната група са живи ваксини, а втората група са убити. Живите ваксини са първите създадени изкуствено в развитието на медицината. Те се прилагат еднократно, не изискват реимунизация. При тях се вкарват модифицирани патогенни микроорганизми, които се размножават в организма и по този начин изграждат имунитет, без обаче да предизвикат заболяване. При хора, разбира се, с нормално ниво на защита, на защитни сили. Тези ваксини обаче имат по-голяма и по-изразена реактогенност. Втората група ваксини са така наречената група на убити ваксини. При тях микроорганизмите са убити с топлина или с химически агенти. Тоест, когато се въведат в организма, липсва размножаване на микроорганизмите. Затова те трябва да се прилагат в малко по-високи дози. Има задължително реимунизация. Имунитета, който създават, е по-слаб. И трябва да подчертая, че пълноценен отговор за имунна защита може да се получи само, ако до края е изпълнена схемата, препоръчителна за имунизацията. Т.е. първата имунизация и нужния брой реимунизации са напълно завършени. Едва тогава можем да говорим, че ние имаме създаден пълноценен отговор на организма. Основното предимство на тези ваксини е, че те са безопасни, защото ние въвеждаме в организма убити ваксини. И така, преминаваме към основната тема на нашата презентация днес. Няколко думи ще кажа, за да ви припомня какво представлява заболяването грип, за да можем да си дадем сметка, нужно ли е да се предпазваме от него чрез ваксинопрофилактика. Грипът е едно остро, самоограничаващо се инфекциозно заболяване, което се причинява от грипни вируси, които биват три основни типа – тип А, тип Б и тип С. Най-голямо значение за хората –
за заболяванията, причинени от грип сред хората, има типа. Характерна, голяма характерна особеност на грипния вирус, това е неговата избенчивост на грипните вируси като група. Грипните вируси се нареждат сред най-честите причинители на заболяване на дихателните пътища в световен мащаб. И според данни на Световната здравна организация, това води от 3000 до 49 000 смъртни случая ежегодно само в Съединените американски щати. Ще припомня, че три пъти през миналия век са се появявали много по-смъртоносни грипни щамове, отколкото тези, които циркулират ежегодно. Източник на инфекция е винаги болният човек. Болните и привидно здравите хора в началния стадий на заболяването, т.е. още преди клиничната изява. От особено голямо значение за разпространението на грипната инфекция има така наречените безсимптомни форми. Т.е. пациента, лицето е заразено с грипен вирус, но той няма симптоми на клинична изява, а в същото време той отделя вируса и е заразен за околните. Заболяването се предава по въздушно-капков път най-често и в по-редки случаи при директен контакт с заразени секрети. Предаването на инфекцията по въздушно-капков път означава, че при всяко кихане, при всяка кашлица, при всяко издухване на носа, около нас се отделят в аерозолна форма безброй много вирусни частици, затова заразяването става много бързо, много лесно се разпространява тази инфекция и затова протича под формата на епидемии, а както казах в началото на моята презентация, и под формата на световни пандемии. Ще ви припомня накратко протичането на заболяването грип, което го отличава от всички други остри дихателни инфекции. Инкубационният период или периода от момента на заразяването до клиничната изява на болестта е от 24 часа до 4-5 дни. Характерна особеност на грипа е неговото строго циклично протичане. Тоест, имаме начален стадий, който се характеризира внезапно начало, тежко общо състояние, втрисане, главоболие, болки в мускулите и ставите и характерната много висока температура. Рязко покачване на температурата до 38-40 градуса Целзий, която се задържа в високи стойности и от втория-третия ден тя кризисно започва да спада. Следващия стадий в протичането на грипа е така наречения катарален стадий. Той започва от втория ден и се изразява с запушен нос, кихане, секреция от носа, дразнене в гърлото и суха дразнеща кашлица. Характерно за грипа е, че с падане на температурата се засилват тези посочени симптоми. Характерно за децата е, че те имат склонност да поддържат много висока стойност на температурата, това, което ние наричаме педиатрите хипертирексия, с промени в съзнанието, с гърчове. Много често при деца с грип има повръщане и диария. Последният стадий в протичането на грипа, това е така наречения възстановителен стадий. Той продължава от 1-2 седмици след катаралния стадий и се характеризира с лесна уморяемост, кашлица и едно общо неразположение на организма. При кърмачетата е много характерно появата на така наречения спазъм на ларингса, който протича с затруднено вдишване, един особен звук при вдишването и суха дразнеща кашлица с дрезгав глас. При децата в предучилищна възраст много е характерно включването на възпалението на средното ухо, така наречения среден отит. В протичането на грипа се наблюдават много често осложнения. Първичната вирусна пневмония,
Говорим за пневмония, причинена от самия грипен вирус, и вторична пневмония, която най-често се предизвиква от добавена бактериална инфекция. В какво се състои така нареченото коварство на грипните вируси? На първо место, много бърза изменчивост. Какво означава това? През един сезон ние можем да преболедуваме от различни щамове грипен вирус. Тоест, ние няколко пъти през сезона можем да боледуваме от грип. И на следващо место, коварството на грипния вирус се състои в това, че той съсипва защитата на организма и много лесно децата и големите пациенти, особено възрастните, боледуват от бактериално насложени инфекции. Характерно за грипното заболяване е неговата сезонност, защото вируса на грипа преживява най-добре при ниски температури. Епидемиите обикновено се появяват на 1-3 години в резултат на поява на нови щамове. А пандемиите, обхващащи цялото население по света, възникват през 10-20 години, като причината за това е способността на вируса да се изменя и да избягва имунната защита на организма. Последната, най-голямата пандемия на миналия век е пандемията от така наречения испански грип през 1918 година, от която ще ви припомня, че умират близо 50 милиона души. Затова откриването и въвеждането на противогрипни ваксини се счита за голямо постижение. От какво ни защитава противогрипната ваксина? Защото резонно възниква въпроса, след като вируса е толкова изменчив, след като ние можем да боледуваме през един сезон от няколко пъти от грип, причинен от различни щамове, какво тогава ни осигурява противогрипната ваксина и как е възможно да бъде създадена противогрипна ваксина, въпреки тази изменчивост на причинителя на това заболяване. Искам да споделя с вас световните данни, тъй като ние винаги твърдим, че медицината е много важно да се базира на доказателства, че противогрипната ваксина осигурява защита в 50-80% от имунизираните индивиди и повече намалява честотата на осложненията и тежестта на заболяването, отколкото самата честота на инфекцията. Световната здравна организация следи грипните вируси на цялото земно кълбо и препоръчва кои щамове да бъдат включени в противогрипната ваксина за всеки следващ сезон. Най-оправдано е използването на така наречените тривалентни ваксини, в които най-често се включват два щама от грипен вирус тип А и един щам от грипен вирус тип Б, които дават защита. Ще ви обърна внимание само когато вирусният щам съвпада с този на ваксината. Тоест, ако през сезона се появи епидемия от грип, причинен от щамовете, за които Световната здравна организация е предполагала, че ще възникнат и ще циркулират през тази година, и ако производителите на ваксини са спазили препоръките на Световната здравна организация и са създали и са включили в предлаганите от тях сезонни ваксини, точно тези щамове, които СЗО предполага, че ще циркулира. Придобитата защита след поставянето на противогрипна ваксина се изгражда 10-14 дни след имунизацията. След проведената имунизация. Тя е по-слаба при хора в напреднала възраст, но при тях намалява риска от пневмонии, риска от болничен престой и, разбира се, риска от смърт. За децата,
Противогрипната ваксина намалява свързаните с грип дихателни инфекции в почти 90% от случаите. И е доказано, че може да намали риска от възникване на среден отит с повече от 30%. Характерно за противогрипната вакцинация е, че тя трябва да се поставя всяка година, за да може да се осигури ефективна защита. Тоест ваксината, произведена за определен сезон, се поставя в началото на сезона, а следващата година е нужно да се поставя нова ваксина с нови ваксинални щамове. Кога се прави обикновено имунизацията? Тъй като циркулирането на грипните вируси е най-високо от края на есента до началото на пролета, т.е. от октомври-ноември до към края на май, се препоръчва имунизацията да се постави от началото на октомври до края на месец ноември, но не е късно и сега до средата на месец декември. Кои са рисковите контингенти за възникване на поставяне на противогрипната ваксина? Тоест, кога, при кого ние лекарите препоръчваме да се постави ваксина? На първо място, при деца под 5 годишна възраст са следните заболявания: бронхиална астма или други хронични белодробни заболявания, деца с захарен диабет, деца с сърдечни, хронични сърдечни заболявания, включително вродени сърдечни малформации, деца с бъбречни заболявания, включително нефротичен синдром, хронична бъбречна недостатъчност, независимо от това коя степен е тя, деца с хронични чернодробни заболявания, деца, които са с компрометиран имунитет, при които се прилага лечение с имуносупресори или има по повод основно заболяване приложение на дълго време кортикостероидно лечение, деца с химиотерапия. И разбира се, задължително всички лица контактни в домакинствата. На следващо место, деца, които живеят в големи общности, където риска от разпространение на заболяването е особено висок. Това са деца, които се отглеждат в медико-социални домове, домове за деца с физически и умствени увреждания, както и деца, които живеят в общежитие. Какви са основните и общи противопоказания за извършването на противогрипна ваксина? На първо място това е алергията или непоносимостта към белтъка на яйцето. Защото, както ще стане ясно малко по-късно в моята презентация, вирусите се култивират, за производство на ваксините се култивират върху кокоши ембриони. Непоносимост или алергия към антибиотици или към някои от другите съставки, които се използват при обработка на ваксините. Деца под 6 месечна възраст, когато се препоръчва имунизация на членовете на домакинствата, лица с остри температурни състояния или с остри инфекции, хора с тежки алергии, които са развити при другите ваксинации, както и бременността в първия триместър от нейната проява. В тези случаи се препоръчва жени, които планират бременност, да се имунизират в началото на грипния сезон, преди още бременността да е факт. Няколко думи ще ви запознае как се създават ваксините. След като отново ще повторя, всеки от нас се задава въпроса: грипният вирус е толкова изменчив, как тогава може да се създаде ваксина? Важно е да се подчертая факта, че променлива е само част от структурата на грипния вирус. Има част, която остава непроменена. И точно чрез нея са създадени противогрипните ваксини. И второ, цикличността в развитието на епидемиите дава възможност да се прогнозира типа
и щама грипен вирус. Както ви обясних по-рано, Световната здравна организация ежегодно определя групите щамове за предстоящия грипен сезон. Въз основа на тези прогнози, фармацевтичната индустрия изработва ваксини, като се култивира вируса върху кокоши ембриони, обработва се с антибиотици и се инактивират с топлина или с химически средства. На световния пазар са познати два основни вида противогрипни ваксини – убити и живи ваксини. Извинете. При убитата ваксина имаме висока концентрация от епидемични варианти на вирусите на грип А, тип А и тип Б, които са убити с формалин и с топлина. Тези ваксини се прилагат мускулно или дълбоко подкожно. Препаратът стимулира организма да произвежда защитни тела срещу тези вируси. И когато организма се сблъска с живите вируси по време на епидемия, организма вече ще разполага с защитни тела, които да започнат да обезвреждат и унищожават веднага вируса. Именно в това се крие предпазния ефект на противогрипните ваксини. Обичайно тези ваксини се поставят в горната част на ръката след необходимата стерилизация на мястото на обождането върху кожата със спиртен разтвор. За деца от 6 месечна възраст до 36 месечна възраст обикновено клиничните данни са по-ограничени, но обикновено се използва доза 0,25 мл. При деца на 36 месеца се използва доза от 0,5 мл. Деца, които не са били имунизирани, задължително подлежат на реимунизация след интервал не по-кратък от 4 седмици след първата доза. А и общо мога да кажа, че трябва внимателно да се следят указанията на производителя в листовката за пациента и кратката характеристика на продукта. За всеки вид ваксина с различни търговски имена е отбелязано в информацията как точно трябва да се прилага и в каква доза. Втората голяма група ваксини, това е така наречената жива противогрипна ваксина. В този случай се касае за разтвор, който съдържа живи, но потиснати вируси. Те са отслабени вируси. Не могат да причинят заболяване, а могат само да индуцират имунна защита. Живата противогрипна ваксина се прилага директно в носната кухина чрез назално впръскване. Тя е подходяща за лица от 2 годишна възраст до 49 годишна възраст. Не се препоръчва за бременни жени, за деца под 5 годишна възраст, при които много често се установява при преглед хрипове в белия дроб. Деца и младежи, които са на аспиринова терапия, деца с хронични заболявания, с потисната имунна система, включително и обслужващите ги лица. Какви странични ефекти наблюдаваме при приложение на назалната ваксина? Хрема, главоболие, дразнене в гърлото и кашлица. А при децата допълнително могат да се проявят мускулни болки и леко повишена температура. Страничните ефекти при поставянето на убитите ваксини при здрави хора обикновено са редки и преди всичко местни. Подуване, зачервяване и болка на инжекционното място. По-рядко може да се появи мускулна болка, може да има висока температура, неразположеност и много инцидентни са случаите на алергични реакции.
Към края на моята презентация възниква вероятно у вас въпроса. Ако аз съм решил при съвместното обсъждане с моя лекуваш лекар, че моментното състояние на моето дете и здравния му статус позволява да бъде проведена противогрипна ваксина, аз съм убедена като родител, че трябва да приложа ваксината и моя лекар е убеден и ме съветва да го сторя, какъв вид ваксина да избера? Убита или жива? Клиничните изследвания в световен мащаб отчитат висока ефективност на назалната противогрипна ваксина при децата, по-добра ефективност в сравнение с убитата ваксина. При големите пациенти това все още не е напълно доказано. Но през следващите години и може би както се наблюдава тенденцията за по-добра ефективност на живите ваксини, които се поставят назално, може би те ще бъдат бъдещето приложение и бъдещето на предпазването от грип. Назалните ваксини са живи ваксини, но в същото време ние избягваме страничните ефекти от интрамускулното приложение, от самото обождане, както и риска от възникване на странични ефекти не от самата ваксина, а местните странични ефекти от обождането. Благодаря ви за вниманието и сега очаквам вашите въпроси, ако темата, която съм ви представила, представлява за вас интерес. Майя от Варна ми задава следния въпрос. Може ли да се прилага противогрипна ваксина от кърмещи майки? Благодаря за въпроса, който е изключително уместен и не намери място в моята презентация. За кърмещи майки няма противопоказания за извършване на противогрипна ваксина, освен противопоказанията общите, за които споменахме в самата презентация. Алергия към яйчен белтък, към антибиотици и другите съставки, чрез които се обработват ваксините. Бурни реакции при предхождащи имунизации, остро температурно състояние или остра инфекция, която трябва да се овладее, след което би могло да се приложи имунизацията. Свилена от Добрич ми задава следния въпрос. Колко време болният от грип е заразен за околните? Хубав въпрос, без директна връзка с темата, която разглеждаме, но има значение за клиничната практика и най-вече за това, колко време, ако има болен член от семейството, ние трябва да предпазваме детето от нея. Болният отделя вируса, т.е. може да бъде заразен, от началото на развитие на симптомите или 24 часа преди тяхното развитие до 5-10 дни. Искам да отбележа факта и да споделя моя опит, че малките деца отделят вируса по-продължително време, т.е. те могат да заразяват околните и повече от 10 дни след началото на своето заболяване. А пациенти с нарушен имунитет е доказано, че отделят вируса от няколко седмици до няколко месеца след преболедуването. Да, от София. Колко време след имунизацията сме предпазени от грип? Интересен въпрос. Установено е, че по-скоро ще ви припомня, че след имунизация в организма се образуват така наречените антитела. Това са онези защитни тела, които предпазват от заболяване или, както подчерта, повече от осложнение. Тези антитела обаче, тези защитни тела постепенно намаляват. И след 6 месеца е доказано, че те вече са наполовина от количеството, което е било в началото на имунизацията. Тоест,
около 6 месеца след поставянето на имунизацията, вече нямаме достатъчна защита. Повече от 6 месеца обаче на нас не ни е нужно, защото препоръчваме имунизацията да се извърши октомври, ноември до средата на декември най-късно, а самите вируси циркулират, ще припомня, от началото на есента до края на месец май, т.е. ако ние сме си поставили в упоменатия срок ваксината, след 6 месеца до края на април-май, когато вече няма да има циркулиращи грипни вируси, нашия имунитет ще бъде изчерпан, но той не е нужно да обхваща и летния сезон. В началото на есента отново трябва да си поставим сезонната противогрипна ваксина. Много хубав и уместен въпрос задава Мариана от Пловдив. Може ли да се дават противотемпературни препарати след имунизации с противогрипна ваксина? След имунизация с противогрипна ваксина може да се използва ибупрофен под различните му търговски наименования, може да се използва парацетамол или аналген. Това, което бих искала да запомните, е, че след противогрипна имунизация е абсолютно противопоказано даването на аспирин. Защото това може да отключи едно изключително тежко заболяване, наречено синдром на Рей, с тежко засягане на централната нервна система. Тоест, аспирин не давайте никога след противогрипна имунизация. Ивелина от Балчик пита: може ли противогрипната ваксина да се прилага в комбинация с други ваксини? По-скоро едновременно, може би иска да каже, с други ваксини, когато съвпада съгласно имунизационния календар на Република България извършването на имунизация или съответната реимунизация с времето за поставяне на противогрипна ваксина. Въпросът за комбинирането на ваксините е въпрос, който тревожи изключително много родители, тревожи изключително много и нас, лекарите. През годините ние сме присъствали на много конференции, запознавали сме се с много мнения по този въпрос, както и сме задавали много своите въпроси. На всички отговор е следния. Колкото детето е в по-ранна възраст, толкова по-лесно се понасят имунизациите и толкова по-лесно и по-ефективно се изгражда имунитет. Комбинирането на ваксини срещу различни заболявания се счита за изключително уместно. Ще отворя една скоба и само ще припомня приложението на комбинираните ваксини при децата срещу 5 заболявания едновременно. Какво облегчение за майката, какво облегчение за детето, че вместо 5 обождания, то ще получи само едно. Със същия ефект, като тип защита, без странични действия. На въпроса на Ивелина, противогрипните ваксини са съвместими с всички ваксини, предвидени в имунизационния календар на Република България и могат да се прилагат едновременно. Само, че се препоръчва обождането да се извършва на различни места и на различни ръце. Накрая, на моята среща с вас, искам да ви благодаря за търпението, с което ме изслушахте и искрено се надявам да съм ви била полезна. Темата за противогрипната ваксина, за противопоказанията от тази имунизация е тема, която ще продължи да ни вълнува и може би ще бъде обект на последващи коментари и разговори.
Но днес е 10 декември. Ако все още вие се колебаете и не сте имунизирали себе си или вашето дете, потърсете мнението и съвета на вашия лекар и побързайте. Имате още малко време, за да осигурите предпазване на вашето дете от грип. Запомнете, че с противогрипната ваксина вие ще го предпазите само от тези щамове грип, които са включени в противогрипната ваксина. Не очаквайте, че вашето дете ще спре да боледува от дихателни инфекции, защото причинителите на дихателните инфекции са изключително многобройни и с противогрипната ваксина ние не можем да си осигурим спокойна есен и зима. Спокойствие си осигуряваме само за това тежко и сериозно заболяване като грипа. Дори нашето дете да не бъде предпазено 100%, то ще поледува по-леко и с по-малко осложнение. Благодаря ви и до скоро!